си ти, мой трайче. Бацо, дойде ли ма ти? Дойдех, отпреги съм тук, ти чистъш, нещо правиш. Еми много година, спремо. Що правиш ти? Празничка. Не, ма сега го включи именно с таквото парното, иначе с това така още ладно, трябва с топтин, човек си трябва да дойдат. Кой ке дойдат, бе? Виж, аз съм там некои пеячи, да знам. Демек. Да видим, що ги кажеш. Ти що правиш? Дойдех да ти правям дружство, не ли ме викна да на работа, що? Но иначе я да кажем, оти мацане на нас нова, от нашата емисия Шанг, она е втора година, така ли мацане, во гимназията по Струмица. Айде да кажи, кой отца, кого он, обща ли си? Обща. Мацо с обща гимназия ти. Защо бе? Нещо така. Иначе она много вопее, ама дай да чувам. Днеска съм болничка и... С това са пеячи, аз трябва да... Не, малко кичилуме само. Една така започеток да ни тръгне с другите. Не можем сега, гласа ме е фатана и не бива. Не спущам. Не бива, не бива. Значи, моля ви се. Нова година ли е, шо ли е, човеците са заедни, чекат да почнеш да пееш, ти не егиш да изпееш. Дай са, дай са. Ай, оти не дам нищо да пиеш, бай, значи ни сок. Не трябва, шо, аз съм на работа дойдена, така да. Да, шо има връзка, дай нещо от чин. Както гледаш как не. А ти стоят ли ми? Да, къде си зла? Поклън ми се от Дадомраз. И на тебе Дадомраз те носи. Върваш ли от Дадомраз? Вървам. Гледаш ми носа поклъне. Знаеш как има веково живот? Три фази. Това е, ка върваш от Дадомраз по 100, втора фаза. Ка не върваш от Дадомраз по 100 и трета фаза, ка ти си Дадомраз. А ти Дадомраз ли си са? Моментално съм полу Дадомраз, уж да се добрадам с Дадомраз. Добро, имаш малкичко, па? А, това малкичко, ама трябва с вампирска стара, таква го дълга. И бела. Да, и бела. А, дай запей съм. А я сега ще запея. Ай, пей. Не може. Така ли? Да. Защо ми ще аз може? Айки си викнаме ние пеяче, много да не га ширме. Сега ки почва човеците да идите, ай го гледам веки еден почина от доля. Как се вижда това? Спасе. Спасе. Спасе се вижда. Ебра, спасе. Ама малко попран, примерно. Пръхнене малкичко. Ако са. Елегантно, пълно. Пълно. Саше, айде! Саше! Ей, Саши, аз пак гледаш човеко, ей, гиди. Спас се! Айде, спас! Айде, сега ти чум негаш да пееш, а сега ги видиш човеко, що ги кажа. Ай. Как му беше? Как беше? Спас, спасе! Спас, спас, как така? Аха. Джеми? Джеми. Като? Джеми? Защо твикате? Ей, брат, лъга прега, защо да спам? Ай, разправи ли? Поне, има време, много година, още рано. Чуиш, още има време за много година. Има, и това бая, и така ние няма ще да правим на работа сме. Дело някой, мабетен направим. Да. И брат, и аз много сега гитара свирам. Гитаристки бех на време. Сакаш ли? Да. И аз сега свираш? Не свирам. Значи, може и още сакам, ама не знам. Или сакам, знам. И длъга коса имах рокерки, бех тип. О, да видим как те са. Много ми е добра. Само малки ти покажем. Повече ми е доста това, брат. Да не се пущих и падна цяло назад. Сакаш и коса и всичко са. Нищо не биде от тази работа. И кога гитара да учим къде ден. Гитарист. И не му вика, Джейми човек. И аз съм лечко ти гитарист. Да. И така и не ме почина да вика Джеми. И сега от Банско. От Банско? Или аз съм от Банско, човек. И ти от Банско беше. Да. Още съм от Банско. И още там си живееш. Там живее. Що тук не кай нас са? Нека грало, да, по-близко, ово, оно, грало, знаеш ли какво вече грало? Ама ти свираш и негде, вай вече, човек правиш едно. Ми вечер свирам, брат, у Слънце. Слънце? У Колешно, да. А, браво. Да. С кой група беше ти? Болеро, брат. От тази 2016 година, дай кажи нещо, защото така ти останало. И от 2016 има много работи. Аз айде! Аз от 2016-та. Ма си ти ще кажеш, кажеш кемпичен нещо. Кемпичен, не само положи. Да, по-си кемпичен съм е. Ке правя соло кариера и снимах моя права песна. Ама, ама. После дойде пълното от Болеро, влезах като соло пеяче Болеро и така дадех си Болеро. И сега правя някои преработки на някои ковера на македонски песни, сръбски песни, странски песни.
кои още не са излезани. Сазна, че се снимат, а? Да, се снимат. Още, значи, от 2017 ки излезат. Ими ки излезат. Значи, по-12 сад ки излезат. По-12 сад бе ки има. Ки има? Да. И, добро. И, а, и така? Странски? Странски. И странски. Добро, не ли така подемек фолк бенд е, Болеро? И фолк бенд, брата му, знаеш как са на къде нас веки на тия прослите мора всичко да свиреш. Се шкоптерите. Да, в една много странство, една много... да отлиси, човечество странство. И ке дойдат там, чуяли там Мико Пес, най-са тук. Кор така от ти, ай кажи някакво странско, да ги знаваме, не може ки... Ими Роби Вилиамс Енджелс. Ей, так знаеш? Знам. Ти знаеш запееш? Не знам. Ай запее. Не знам, явам клиник запее. Не, аз по магнолица, ти ги читам. Добро да няма, сега няма тук тъфтер, няма начин, си кай напално, не ли знаеш, мижи ги и спей. Не брат, за мижи, каза мижи, за спием, имам проблем. Сега знаеш, нова година, не трябва да спием. Сега, аз ще ти кажа, ние тук ки си останем вай вечер, полен кой кадо, може ки ни правя дружство, някои ни двойцата тук на работа съм, аз малко, ама няма връзка, ама и предата, не ли да не задържам, не трябва да пееш, да чиновиш. Да изпееш нещо и на нас тук? Може пък я дигна атмосфера. Да, аз ще изпеем нещо, много си шитва гърлото, няма нещо така, се напълни напред да пеем. Защо да работи си, а не част човек, само по мен шоки пиите в деца. И аз не съм научен, не шам го достолно да не се напием нещо. А, са, да видиш, шоки пиите. Ими не знам, сигурно сок не е кило, брат, но било шо друго. Вино, пиво? Пиво. А, бро, ти сак ще пиво. Пиво? Да. Не е кило пиво. Ще знае. Вино. Може. Това, брат. Аз не спремно в фана, ама няма връзка. Сайка, браво. Нищо, я помина готово, шо, иде. Я го цак. Така се лича. Това градс от къщата. Мисъл от къщата. Така трябваше. Къща. Учанко. Учанко, да лича на къща. Сок ставаш. Црън или... Жана, обидно. Црън или жълт? Какво? Срън. Цит колко коли вика, най-сладко ми пепсите. Си има ги много комбинации, се ще от църно и може да се е кола. Да, да, да. Че, на здравейте, додека аз си Тура. Ай, Тура си ситка на здраве и аз таман да ти изпеем на половина песни. Аз съм на работа, да, ще викаш. Не смееш да пиеш. Ай, на здраве. Срекна много ли си. Срекна, не е още, дойде на ама. Не ще биви. Ано ме подсти, гледаш. Е, сега бива век човек, може се пее век. До сега нищо не удиш. Хайде и степи някого да чуваме. Македонска? Ми, ако сакаш, нека македонска, и македонска нека, струмички диалект. Хайде веки, нека струмичка. Ти ми беше се, мое небо, мое слънце, моя душа, мое сърце, сега доцнае. Да те следам како сенка, да ми бидеш мирна река, моя любов до века. А каде си, каде можам да те видам, толку силна желба имам, да те погалам. Da li srekna negde spiješ, ili nemir v gradi kriješ, da li da te povaram, da li da te povaram. Aj na zdravu, Šinać. Aj, mati, ti si soko ti, znaš kako bolo pravo. Maloletna, ne? Aha. Maloletna znači nema mnogo leta, ama zimta, not neki brod. Na prvom raku si samo 30 лета, значи 15 години си. 30 зими, много излево, човек. 30 зими, 30 лета, а само лет так ги, бро. 15. 15 на 30 години си 15 лет. Няма връзка, ама. Водаш ли са? Идех, брат, толкова. И сега ще ти кажем, уво да си поминаш. Хвала, брат, ви и исто. И да си изпълна цвета желба да и направиш песните, шо по-бързо, ти и шо трябва да и направиш. И другата година ки дойдеш пак тук на Шанко, ки направим, а можеш и нещо, промоция, че кажеш, ще ти кажеш. Фии, тамаровата. 2017 да изцепме на промоция, няма да лошо. Ти им ковър, можеш и спотове ки направят, ки направят. Ти има, да. Ако трябва нещо, помощ, ки желай. И сме тук. Знам дека да се обратаме и ки готово. Се гледаме. Ай, се гледаме. И го в помен на новата година. Ай. И слагъл. Ай, чао.
Павле, бе! Здраво! Тих си, бе! Здраво, брат! Как си? Ано! Кога дойде? Аз малко занесвам работа. Човек се напиеш? Ма ти тама беше доле, бе, аз... Човек се напиеш? Човек се напием. Дай нещо църно, ай! Църно, а? Ай! Дай малко на църно, беше. Църночко, ай! Значи, не си по таквото. Или вечер се чуваш да се изпукаш. Не турно, а? Некът. И за вечер, бе. Стой сега. 12 сато, рано още, едно с 9 сак, почнем уж сега да пием, дек не края. За шовер, ние як ги шосма. Добро, ти си на работа, така ли? Да, да. Ке свираш? Ке свираш и ке пееш? Все колко много години, век едно 30 години. Много, брат. Много години свираме. 30 много, години? Много нови години свираме до сега. Значи до сега, от кога е последна нова година, така що не си бил на свирка и си бил негде значи, от 92 година до сега никой път не съм бил, да не съм бил. Се на работа, а? Се. И бре, ти пари е си направил значи, ти. Значи сега замисли, некои ти ще са на гости, вай вечер може не са били рогинен на тази нова година. 22 година, бре. И ти още като се разпадна Югославия, значи не си бил. От тогай стрес ти имаш изгледа, разпада се Югославия. Ти излез това, не... като го сме ставили, ще се разпаднала. Си се работно. Се работно, аз да. И вече сме в студио, ин, кай, ванто. А, браво. Да те питам, няма да кажеш някоя анекдота, а ти нови години, сигурно има някой фраер, нещо, що си направили някой смех. Ки е текна да има ти, знаеш нещо, някакви ще разправа, къс се среднаваме на пазар, ако пазарувам с нови години. Абе, само в една малко, знаеш, анекдоти има много, ама трябва на време да текнат. Еми така, на лотария знам от на един му се падна празна кутия. Значи, влече, то главна награда е на празна беше като тези, скъпа сърдовайки човек. Ей, как това, дек това? Що? Дека? Къс завърши, он Миша добивал телевизор. И отваря пред колата празно. И после му кажа, ото е толкова пропаднала фирмата и нямаше телевизор за него. Ама важно. Ама важно, сърдова. А беше главна фаца цела вечер, разбираш? Сърдова. Пръв го води орто, половина сад, си му вика, браво, бе. И радост, чаян, честовал е сигурно и щолк се е набутал. И уната в лезе. Лъжте, да, точно. И вон каме да, ларо, не е добил сърчим. Слух се, на кутията пише от телевизор. Ама не пише ти фирмата, шо го дадела кутията. Абе, не, он мислял таки му, как йода, там ке му дадат телевизор. А пробаднал до кяно веки. Значи, да ме кай не кача, стето я ти кутията, играй с мен. Срадо, срадо, стана и толкова човек. Да, колко година, скоро ли е това? Не, друг, това е по-отдавна. Само веки не пит за години, ти кажаха ме ца. Ки излезе птенца, а това е много отдавна. Ки кажеш ти и тай колко години е, бе. Слушай, ке дойдат по мене изгледа много други ще свирали отдавна нови години. Ке дойдат, ке дойдат. А ти беше и Лани беше това, 2015-та беше това Звезди Гранд. 2014-2015. А сега вай година нещо, що го обележи 2016 така нещо да... А не, тая година... Успешна ли ти беше да... Как? И аз за мен е супер, верувам и за колегите, много успешно си водам дома евиденция, така някак фискално мора, нели, данъчни прииви, ово... Но ти сеш да кажеш на пари било добро. На пари беше добро, ами слушай, и за здраве беше добро. Значи уредал всичко. Супер, значи здраве и пари, добро беше, фамилията добра, на колегите ще работим заедно, все е под контрола и добро. Кол група беше? Група Мелос, ги поздравям сите, сега они ме чекат тамо, може да се починали без мен, ама и сега... Ай, ти ти клавиатура и вокал. Некак е дрънкът наш, е са, слуш са, Баджоко Гетто имаше интересни думи от него, некои пътки одаме на сватби да свираме и пред да почне, Павле, ай с нещо мяу-мяу вика на почетко, знаеш, да колко да мине времето на инструменталки, а за инструменталките беше мяу-мяу нещо вика, почнете вика и така, и само ни колегите, може без мене, сега има нещо мяу-мяу и така. Додек да почне, една ще знае да пее тук, маца, ви колко днеска е много мирно, не знам, шел, а тази много години. Оно, почеток му, шел, до после се разположи. Не, по-на пръв път така се са родители, сега колко години са родители, ма? Да, с мами с тато и сега пръв път я на работа и шел да правя. Къде тебе на работа тук? Не, тук е на Шанко, ки се върта, кой капо мина, ки ни правят дружно и шел да правим. Една стане работа тук да дремме, заедно ки долу, некои да заради неко пар да вземам. Ви правят друг, че пари, ние тук правим пари. Се за пари. Така, нещо да ни изпееш и ти така да на разположиш, пред да одеш, пред да колегите да... Да загремаш от тук, не ли? Да, малко да направиш една атмосферечка, така. Да, можеш па и ки останеш тук, па и ки на ареса, мачо, не вади пари пред време. Слушай, са, са, вика майко, ова песна да изпеем. Нели, вие сте тук регионална телевизия? Да. Значи, може да фанеш нещо и от Гевгилийския край. Гевгилий, Леонида за Леонида за Гевгилия. Дойран, Радович. Ама слушай, аз ки фанам на Карадовишане, ето и тамо.
половината фамилии ми са там. А и близко, и равно от брат. От паса, да, не знам, тези други че кидат да не ги дали ги спомнят Радовишане, аз да ги спомня, па може някои други ги фанат на Гевгелийско. Пред това имаме ден от Банско. От Банско, наш ден. Тук, ама, как, че общите ки му дава тази Банско? Аз много... Банско... Как беше? Си много общи. Банско, Струмица. Струмица ли? Струмица. Аз значи от нашето дете е било. Нашето дете е било. Добро, а ти викаш някакъв Радошки изцепиш, а? Радош, малко да я поздравяме и них. Радовишка народна. Супер. Айде, Ачо. Ай, што ме раки, мама мо, ай, што ме раки, мам. Ай, што ме раки, мама мо, железара да бида. А што ме раки, мама мо, железар да бидам. Железар да бидам, мамо, железар да бидам. Железар да бидам, мамо, раклишко тоджаде. Железар да бидам, мамо, раклишкото джаде. Железар да бидат на ракли. Абе, кюти. Голема работа на раклишкото джаде, железар. Ти маракли, як ти приема някой твой симпатия, железар да сакш ли? Железар. Железар. Добре, бълшовик, железари па там, па друго. Аз сите со факултет бе железари, нема, гледа, нема железари. А та стара, стара, некоя бая отдавна, че има до толкова дойдна работа железари. А, популярна песничка и тука са, ние терата и на веселби, всака га народа при фанага. Ти знаеш та песня? Не знам. Прв път ли слушам? Га снимах, га си га снимах и аз на YouTube га има, кой всяка може да я чуи така. Значи ги напишеш Павле Витанов и Железар да бидам. Раклишкото джада. А, раклишкото. А това раклишко джада шо е? Раклиш ти е, види са, значи география малко. Айде. Радовиш е до Раклиш е до Радовиш. И после Оравица, па Подреш и са ти села, това е село. Ама това от едната страна, първо село, после Радовиш. Трансверзала. Е, учи манеш, не само песток да слушаш. А за да стигнеш до Радовиш, трябва да поминеш реката Марлада. Ти чуял ли си за това? Чуяла. Аз сега чуя, гледаш? На млади години чуя. Аз гледаш много по-възраст, не го чуях това. Ами аз по кой знам от кога го им слушах? Кой с колко години спомина, не си вон кой знам от кога го им чум. Павле, оди ти да не чека групата. А, кьодо. Хубаво си поминаш там вечер. Да поздравям ли Ванто от вас? Сите ги поздравиш. Сите ги поздравиш. И гостите. И нещо да кажеш, неко честитка така пред да се разделим с шок и кажеш. Значи на сите ваши гости на Шанко ще ки ви дойдат два вечер преко телевизора. Да се здрави и живи како прво, фамилии да им се здрави и живи, весели, па на край крава и на копара да завъртат, шо по-малко да избегат, а и те ще избегат от Македония, неки ме среки. И панек са върн. Не само да избегат, и да не са враги. Ма тежко са враги, цита бегат да гре за враги. Чат пат, нех са враги, не морат се. Ай на здраве, додам, да не чекат. И да ги поздравиш цяла група и убав помен. И на твоя шанк да те уши много години да трябва. Така чист, убав, доздисан. Да, хвала много. Най-доздисан шанс го имаш от цяла Европа, ей! Браво, браво. Ай кап, там не чепи. Що чепиш кап? Дойде право, чепи. Де хвост? Де се вмаеш, май вече? Пиенто, де каса, така я се. Имаш пиво, имаш вино, имаш сок и имаш шо сакш. Нещо сок от каква чаш да не е алкохол. Експресо? Да, експресо сок. Ай, купати ми, соково, експрес ли ще си. Виктор? Да? Що правиш ти? Де ходиш на ново? Де квай вече съм маш? Де ходиш? Де ходиш? Ева мато, защото не да се изискнаят от тетън човек, де ходи? Смеят се, чуема смешно на това. И питам го, де ходиш? Завърших с унастъпо, имах унастъпо на кафето, съшепах. Днеска?
Да, да, да. Денска шема. Денска шема, да. И това са много устройци. Денска шема. Са правил всекой кафеч, денска шема, значи луда чурк. Вечер. Вечер, слава. Мисля, аз си олах на тук и гледам света нещо кай вас. Вик, май да хлябам. Вот, ма само ми изгледам от Лагман за пари сме. Вечета, от ден от Марш, не свирш. От Марш, да, ден свирак. Вечер, Мани свирай? Не, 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 не съм свирал до сега. До сега много да не свирал, само така. Не ми дават пари на гази, с това не свир. Няма си цакът турбо, фолк и фок. Иначе он не е пръв на шанг, такова ще им дойде да днес казавна музика ще свир. Дай изцепи една и да се разположим малко по-поски видим ще как. Да. Има ли нещо по-съмно 2016 година, ще така ти постана, ще ти го направи най-ново кеф, ще се вика нещо, ще ти га памнеш 2016 година. Направя ма бед на бил хопой, дали професионално с музика или? Да, има. Добре, ти си плюс и студент, не смути, завърши ли? Да, студент съм още малко, 2017-ки дипломирам. Значи 2017-ки понеш, да. По това ги я памнеш. По това ги я памнеш. 2016-ки ги памтам, по това шо имах много различни проекта, значи с различни личности и сито бе успешни. И ти ги заокружим с Садум Сърнаста за 2016-ки. Садум рекорд, да. Си бележиш, си правиш. Това гендът как не е и от кой 4 големи насти на концерт. Дека бе 4. Знам прави има ние тук на емисии си. Говори се нещо, ама да подсетим много ден живеем със запитът си, да и подсетим, да направим едно подсетуване. Това Open фестивал, един караван за свобода ще ви рано и така беше голям стейдж. И другите два са едно мен не ръкно. Това беше летко, баш от скопа на Open фестивал. Не, отделен проект, там беше в парк. Баш от това е период. Да, това е период. И така беше супер година. Сега тази 17-та нещо планираш? 17-та планирам авторска музика, бе. Доста видеят и песни. Има нещо направено. Това е една се спрема. А може да го презентираме новогодишно на публиката. Лазо спрем една песна. Аааа, за тази.
стари пранш мобе. Мацо, ти ќе помагаш, а? Ти стара си на тебе и ти не го знаеш. А, стварно, ти не го знаеш, а? Не си ми кажа. Те гледам ни се гьоня и не кажа да верувам. Упой от пода на мина. Седам я со себе, празна соба полна глава. И също трябва право без тебе. Още пловам ни се кяваня, а никой не ми кажу ма. Също толкова поли без тебе. И проклято некога не си тука со мене. А барам начин да сме заедно. Како си ти? Дали да прашам? И какво в отговор ке добия се плашам. Щом едваш ке ме добреш главо, голо сърце. Секой миг го мирувам, се прашувам. Дали ти го добираш и возиш ки дългадаш. И дали има надеж за още еднаш да ме папнеш ти. Защо повам не се гяваня, а никой не ми кажува. Защо толкова болит без тебе и проклято е кога не си тука со мене, а барам начин да сме заедно. И само ти и аз, ти и аз заедно. И само ти и аз, ти и аз заедно. Само ти и аз, ти и аз, заедно. Сам не ги сорвам. И само ти и аз, ти и аз. И ако сега ще ни крайде да ги укакаш, и заедно. И това е нещо като ще изпоста ти биде така от прилика. Да. Песа заедно ќе я правиме. Дай Боже, вече е колко време помина? Година, две има? Две години, да. Две години. От 2015-ка правиме на заеднички проект, не песни ти кажа. Не, така се вика, така ли се заеднички проект. А шо е разни проект и песна? А, бе, това е нещо като повеки за ситуации тук. И сега ти ще си отмар, сега ке ожидам, ще си отмораш. Не, ще си отморам малко и ке славам по-скоро. Да, отпачки словенето замаране, е така ли? Вече ти и вайве всички се замарат, нека им вече си. Година е и така. Да, да. Даш, я смеш. Ай, още не ще наздрава. Ай, да наздрава за много години. Все така се сбираме. Да ме работят ти. Да, може. Нещо да им кажеш, им казаш за много години, никой желба. Има една вика, кой ти е желба в новата 2000 и не знам кой, Билко. Па да не просто, че ние на дечи са да, добър желба, ама никой не да се изпълне. И така, Виктор, ти ще имаш да кажеш. И аз на гледачо на ТВ канал Виски им поръчам да се срекне, да се позитивни всеки път и това е това. Много мудро нещо. Браво. Запчиво. Браво. Не, ти ще гледат него запиш и нека памо. И как и до само така да набрат. Пипче на чек мац. Чек са как чек мац. Що смеш така така код? Где го знам? Где го знаш? Савърца ли човек си този? И... Рики, бе? Рики, аз си. Ристър. Как беше? Гавров. Гавровски. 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 Ти не ли беше много? Да продължиме ли?
Шо е смешно, човек, който дойдал на Шанко, тук ти се смееш, така му штрите и го. Добре. Как да дойдеш от пак? Вие съзнават от нега ги изгледат цяло време. Съзнават, съзнават. Те се знаят. Длъгай широка наша са. Сега да не са сръдна, и стратезги сте пазарували и излед. Е, аз не пазарувам. А, добро си. Пазаруват за не. Ти бъд тебе ще снапиш и нещо. Можеш да снапим? Ще сакаш. Ще имаш номинето да ми понудиш. Се тава бата. Се тава бата. Е, подай от пата. От пата, ама каква? От се тава ще го ставаш. Пиво? Вино или? Пиво. Вечер съм на работа, знаеш, нова година. Има ни работа, нещо по... Ще не грева. Ще не грева вино. Може, сгрейна око. А, сгрейна, само вино. Тай Шанки е така, значи не маструе много, ако включим да отоплим екипата цито си горачи. За една чаша не е правилно проблема. Е. Имаш 18 години, значи 18 съм на панина. Легално е това тук. Да, извалиш картата ми. Носам го всеки път. Возно? Всеки път си я носи. Носи много година, вай вече му отдех, знаеш, шок и да собра някой, а ти види, карчки има, маца гледа, от му ще го правя. Усунайска чукнава, мора правя. Тука. Сай, возачката. 12-12-90 и далечната 8-ма. Значи Павлито Витанов, що беше пред това тук на Шанко, 92-та година последен път е славил нова година. Що значи от 98-та година веки е поминал колко нова години? 6 нова години работи. Що не е ни помислил, ти му бе можел да има колега. Колега ки има... Кой ки му окажал тогава? Ти имаш кола дата? На Пашо Декември. На Варвар. На Варвар? А. И завари ли това баш? Завари има, така... Бърчет ми има полези. Пък и ви има как ки край на години това е година. Аз са да си потироден ден те и пазиш и кой му полезо. И има ли си това? Не само за това, всеки трябва да си пази кой го полезо. Добро. От една че Варвара, не едва. Да, и например, как я сега това Варвара и веруваш ти от това, така ли? Поговало ли се, например, някой да го полез, специално он да дойде и као се беше супер тая година? Верови, аз нямам поима кой не е полезовал на нас и аз сека полезовах на някой си, вика, дек ти баш не иде. И що да направим, вика, май? Маца ти да не е, маца кега пушим по полезанки до Рона на Савале, дневничка, ой там полез, ой там полез, ой там полез. Визурчка направена. Визура за това, яй, капичка, трябваше да ставам капичка, ке ме извинят, че не ставих, ама събавя са байнах, специално да направим визурата. Да, и нова година вече, ке ми на нова година не си... За вечер ми е право, за вечер ми. А, да, това сега ще да повъскаш малко. Да се усета атмосферата на нова година. Ти деко отиш, не кажа нищо. Сега съм тук, бе? Не, сега съм тук вече, деко. Вечер съм... Вечер съм на работичка у КПМ Уеми. Уеми, голямо ресторанче. И ми сега не съм субент, сега съм со клавиатурист и саксофон. Моя саксофон ще ме тази да правя, знаеш. Да, за пар да ги избира. Да ги избира пар. Ми затова работам. А пред това беше на колко бе? У Нексус знаме. У Нексус бе, ти бе строгите почетоци бе, ти и Нексус. После обърнаваме на стакато. И сега сме... Соло кариера. Соло кариера градам, да. Но 20 години имаш ли спетове? Не, не са 20, ама... Тук маняк вишък некои месец, по глобала 20 години. Тук нека толкова ми изтажа. И сега да те питам. Ти си млад и сега почнаемо си. Задоволен ли си? Какво от работата за парички? За парички ли? Или още не е задоволен? Къс сме млади, още не ли пари, още има подръж. Па са брат, на стари години. Тама си, как си постелиш сега, след как си легинаш после. Сега се продаваш ефтино и всеки си, тама си работа. Еби сега не ли пробуваме? Форсираме колко можем. Ама тай си и стандарт до тук. Как за сет, така и за нас. Ще година, аз те вара не беше. За мен е най-успешна година. 2016. Може да го забележим как до сега, како най-резултат отворени от моя страна. Браво. И май нещо кажеш да видим, що е... Така успешно готово. Ми знаеш от повеки полина, аз не само ще се бавам с музиката, толкова и съм така активист. Мислам не да ме разберат партички активист, на да тръчам по пар, не на партийски начин, толкова така едноставно волонтер там, волонтер у нам, си тръчкам бая работички. И кажи ги ти, волонтер, защо от това не заработваш, що е това? Толкова си успешен, значи ти можеш да завършиш тази някакъв работа тук.
Добро, па движиме се, нели, кога сме млади, още одаме средно, сега съм четвърта година средно, па движим се низ младински совете, па низ хорове у школото, су менторе, су... Ама всичко ово мога полза, нели, изкуството си, изкуството. Оценките как? Арно! Арно! Кой те е умилен? Най-яката прашна си. Кой те е умилен предмет? Умилен предмет моментално ме е музичко. И физичко чат пат. Ко не е ладно, кога топло. Кога топло, уредно. И аз бях много физически спреман до пред няколко години, ама са много повреди се съчинах. А ще играеш? И аз... Не. И аз бях рокоматар. Крило и това. Бразак. Все на контри му поищава. Лево крило. От съм десничар. И на контри му... Не, десно... Лево крило, точно, точно така. Ти си десно крило, че им си левичар. Да. Обратно отработа. Обратно отработа. Така сегди, у всеко спорта, обично, де съм бек, левичар. Футбол, лево, лево, ти нафърли. Да, бе, сега, много без... Има, има, има. Година, човец, са... Човецта в футбол ке прат. И виж, много повреди и щама. От... И ми, баш тази период, пък почнава повреди, ми взел сусред музиката. И ми се раса некак. Проба си. И продължих си. А имаше нещо пред това, пеял ли си така, чисто, къде беше по-малечки? Много спонтанно излезе, много моите излезе, наеднъч. На една че е така, една вечер, една вечер, друга арто ще бе, Нексус, нели, они се свира, ела, вика да запееш една песна, вика, тър за нас. Уйдеха тър за них, накрайта Укяр излезе, накрайта Укяр излезе, уйдех да им пеем у бендо. Всекова година ли, и колко години век си, 4 какъв музички активни? 3 мислям, ако не, 3, 2 и пол према 3. Бех исто така Пау Еми, на работно си беше. Уши от малечи, мора да сега платиш работата. Не друго, работна във връзка си створ. И ти не знаеш, че те чека у живота. Че са от тук се прав на свирка. От тук я уж колко време имам, уж 15 минути. Цепиш, спреми ли си там, бе? Всичко поставено. Поставено, на мене чекат. Свир си там на работа, после го нема ли нещо, неко женщичка, младо деца? Има, има, ма чекат, ма чекат. Само бендолихта чекат, дай нещо. Женска не им, женска не им, да нема да разбират грешка, посал отбиван да са. Ама има толкова чекат, колко, сам, кой сака, нека долу там, у Еми, нека го чека на краите. И сам мъжки са посреки на нека. Дай запис, какво песна на неко женска, само там ще гледа. И за вечер ми се вратат много песни, такви народно забавни да ги кажем, романтични не би ги спяла сега. Добро да е, вечер, да не... да мек да поигра на твоя... Да поигра, и вечер сигурно 10 пати ки мя порачат тази песна, да. Туги си без кръмчуял, сигурно за нея. Не, ама и... Чуял си. Чуял. Супер песна, да. Добра. Айде да ви чувам как я интерпретираш тук предната у свободна от едни и не си ги малтратирам. Кой каза, да, ма, бас, вече... пари пиена, ама душа младна. За предсвирението вечер на инекция съм, знаеш. Ще? Болен съм. Тай период са най-ударен, така и... И тогава се разболил. Се разболил, ситца са. Как? Не съм го чепнал отпрег, не ли леша търви прав? Да, само си ян, това е разходи. Това е разходи. Това са разходи тук. Да. Айде да чувам, може ли? С потруда, манели. Ако можеш, тоги си без кино. Айде, чу. Нашата светла кукя, нашето огнище, тука си бевме срекни, тука си растевме, и нашето дрво расте на старото скришно место, кај што се любевме. И наедна се ке сгасне, и летото ке се смири, кавал ке засвири. Заедна судбина, оној што силно љуби, мора да губи, туѓа си бескрајно. Заедна судбина, оно што силно љуби, мора да губи, туѓа си бескрајно. Так, завршија тук ставам от тук. Не ли? Ама јас са ти викаш, от и не знаеш песната, усетихте на момента, отвараше уста по мен. Не, јас го преметих. Усетих го. Јас сум така жвакал ти. Шо си финтаджи. Ама маца. Маца супер момичка, маца.
екипа. Okay, и она усета Полина. Бива се, бива се. Само нека да изпущат глас, нека капчетко нещо пробува да направят, като иде тук на Шенко. Ама ай, тя оправя по много време. И да дръбва, завърши. Вики, цепи, да не те задържам, та чека човеца. И убо да споминаш и дай нещо честичка на крайта. Кажи на човеца, ще го гледат за 2017, ще го как. Честитка до човеците. Да няма политически кризи. Да няма политически кризи, да няма никакви кризи, не само политически. И това ще не им успял от 2016-та, нека се потрудят от 2018-та по да им успее. 17-та? Да не са от... 18-та? Как се изрази? 18-та ли сте? 18-та има една годинчка, ама няма връзка. Добро, 2017-та... Добре, ти кажеш, ние го направят с вера. А, как и да, нека бидат успешни, нека бидат срекни. Нека им се оствара се шо сакат, а къл оглавата най-битно. И това е да стечат работата как ще трябва. Одяй. Много пожел, дяй. Шо ги пиете, отвари, дадел съм. Нека купиште маца. Маца и гледа за цигара. Интересно. Защо е маца наша момичка? Ай на здраве, добре дойде! Добре найдов! Добре найдов! Що браш, Ани? Добре. Значи, нова година? Нова година дома! В домашна атмосфера, да. Дек беше шатал си дня? Не, не, много връзки. Как си поминате, не съм, кой са се кебаната за 2016 година? Шо ти отделяш от учина? Пред се много убаво ми завърши. Мислам, како шо гледам, вие струмички говорите, па и аз си говоря струмички. И ако практикувам да говоря... Нещо да изиграваш, да покажеш, покажи ти! Не, не, не е проблем. Веде двойца су от простъчите, им продаваш такова са. Не, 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 не е проблем, него много убаво... Сам ще употребва някои с вокабуларни вредности, пак да. Се добро, ба, актери, нели, не нормално е малко по-широк вокабулар. Много се радувам, шо 2016-та ме помина много добро, заради това, шо имаме много успешна новогодишна представа, коя шо га видея около 3500 деца. Ого. Бея пресрекни. И... карта, пресмета. Не са битни финансите, битно е кой... Битна е насмевката на децата, да. А, танкце. Анкица. Танкице. Анкица. Това някой танкце ме говоря. Анкице. Анкице. Да. Кажи ми първо пиянство на годишно. Новогодишно пиянство? Не. Не съм аз човек шопи. Не е киши, изгадаваш, а усочи. Не. А, единствен порок ми се цигар. Не, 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 не. Со вода чучек игра. А, знаеш ли много година скачеш на маста, да поиграеш малко? Ами да ти кажам право, последните 5-6 години съм дома и не съм некой любител на новогодишни настани. Не то държи тази новогодишна еуфория. Не, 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 не. За мен е, за мен е, за мен е, може да биде нова година и бил кой друг ден, да. Еста да клише звуче, това клише звуче, ама е факт, е факт. Дома, не можеш ви? Дома? Не. Дома со друштво. Кай теба дом? Кай мене дома со друштво. Зна. Сигурно. Да, да. Дозволи да се сбирате дома. И лани, и полани. Да, статъчно, ама ти сбирате по 1500 денара. Не, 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 не. И за пункта е да по-правоти и си направят цел на дел сте. Ей, на сара, по полпарки да отрава. Не даваме пари, сите сме домакинки, от дома ки си вземаме кой шо. Скържава, скържава. Няма, например, някак сакма дома да поставя, да знам по колко пари да дам. Не трябва пари, свободно дойдете, поканени сте. Не трябва нищо, аки бидате угостени. Само насмъвка. Само насмъвка. Е доволна да видим от присъхни. Да, да. И позитивна енергия, нели? Во текот на целата нокти. Су кристалек и дом. Аз им кристалек дома, ки наредаме и ти ки ама зависи дали добро бъскат. Аз съм по ти обичата клишета прашене. Кажи ми... Що желбички има за ново 2018 година? Пред се сакам, нели, да бидаме сите срекни и насмеени, како шо съм и аз. Како шо практикувам, нели, да бидам всеко път ведра и насмеена, сакам на професионален план да биде се успешно, да доваги шо по-големо публика во театар, па да се надеваме и дека ке изиграме на филмсто платно. Таа година. Имам, имам, ама тоа е малечка улога, шо за мене значише много. На Медена Ноки во Трайков, со чешка продукција,
беше... Те предизи. Види, аз сега за сега имам много повече афинитети към театъра, ама вероятно дека нямам много голямо изкуство с филми, затова повече теглям на театър. Така да не знам... Как е, шо, ти дават улога в филм, кафанска певайка. Как не е проблем, се запали. А? Друго ми да, се запали. Не, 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 не. Ние сме актери, мора да си говорим. Касандра, колко пат са бацувана? Па не е проблем това. Ама това било соладни глави, аз прочитах. Соладни глави, не, актерството е... Са, това не е нас професия и ни съставяме в кожата на някой друг и това няма връзка с опривата. Цвета, кожа и вера се съставяме. Съставаш от друга и това е най-драгоценното нещо на един актер и това ще може да се трансформира в повеки, нели, в различни ликови и фактически на някой начин и се прочистваш и сета негативна и позитивна енергия ги трошаш и ги канализираш там, дек що трябва. Ремикса, да, не звучи така, не бива. Ай с акцент някой такова сбор, как има долу? Сета. Сета. Сета, долу. Целта. Целта. Мек завърви струнички. Не, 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 не. Що те по така по кейф да играеш? От комедия или трагедия? Види, според мен комедията е много по-тежка за играене. Кай нас на Балкано ни носаме... От нашата енергия носиме много повече патос, отколко нали, комедия. Мисъм, много по-лесно е да разплачеш някой, отколко да насмееш. Ама реално да го насмееш така, какво ще трябва, без да биде соп да се падне и пресмешно е. Него да го насмееш квалитетно е много тежко. Това ми е смешно за соп да биде да падне. Па не, сакам да, сакам да кажа. Отбраниот текст. На, да, на се, се, на се, се. Се. Сега зависи кой ќе биде текстот и зависи од актерите, од екипата това нещо, колко ќе биде, дали ќе биде комерциално или няма да биде комерциално, ама во принцип комедиите теглят накай комерциално. Не, от всеко път. От всеко път са тегляли накай комерциално, ама е страшна забава. Комедията е страшна забава. Па народа повеки сака да се насмее, отколко да биде разплачен, защото всеки дневно го разплачува. Да, кой процес на спреманата е по-интересен? Например, правим обед за проби и за ти работи на комедии или на трагедии? Па се разбира дека по-забавен и по-интересен от типа на нас глумците не е по-интересен. Да, все пак комедия заради това, що там аз по-слободна. Да, ама и аз лично повеки сакам трагедии. И лично и аз. Заради това сакам е, да, съм емотивна и сакам повече психолошки ликови, малко измешани. Не, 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 сълзите потече сата. А, не, не ви вот. Не. А, не си не излева така емоции, трябва да биде конкретно со задача, нали. Во лик и това много лесно излева, ама дека се става на капка сок или вода, по точка разно. А шо става, че оплачеш ти шпански серии нон-стоп? Не знам, не съм глумила шпански серия. Не знаеш, не е някой актер по-стар. Не, ама това доваге от тебе, внатре. Демек плачат ти и там. Не демек, не го плачат. Значи аз съм ми играяла у много представи, така що трябва да пущаш солза, 2-3 кило солзи, 2 кило солзи. Ти мислиш на лоши работи? Не мислиш, не го, едностанно твой лик го проживева това, не знам, трябва да се... Горе не имаш ти глума, но аз как шо знам и ти знаеш шо значи да доживееш. Не, плачал, не да плачеш, ама ти знаеш как... Клубития, не, зна он как е чувството, да. Като си на сцена и едностанно ти не мислиш на себе. Него ти си во момента друг и тай лик трябва да плаче. Аз не викам, е, чек са, аз трябва да плачам, си бръкнувам два пти локто и плачам. Не по точка разно, него едноставно това доваге. Стеко проба, значи на ист акцент, на ист момент ти капнуват една солза, две, зависи колко трябва. Много забегаваме на сълзи, вече е нова година. Добро са, аз съм малко. Тук сме да се веселяме. Да. Малко така, а що знаеш това малко така? Ами не знам, ти викам, но ти повече ги сакам. Бъдто бряне машки ки пущай дома вечер на влез. Знае ли кой ти са дома? Знам. Все знам, добра. Тотално се знам. Значи нищо не може да му победна. Нищо не му победна. Дарей и он са от вас. И са от без, е? Не, он е много, много е внимателен. Не. Внимателен, във всеки случай. Анките,
танкица. Що бе танкица ме влезе? Не, аз много мразам танкица, някой как ми каже. Ама не, му скай да не скам. Айде не скам нова година, кети прост. Прости ме. На здраве. Да сме живи, здрави, стрекни. Стрекни и насмеени ведри секога. Само ще бе има насмеени. Това ма бед за секога. Ти посакам много среки успех. Любов, нова 2017 година и са герна само за да работи. Ви благодарам на поканата и аз ви посаквам много успехи, много гости и сите да излеват срекни како мене после снимање. Ма да ги има това ти изгрешат. Па да. И да ми го сгрешат, не е проблем. Мислам, да после не, толку не, години да познавање да ти го сгрешат името. Не е проблем. Не е проблем. И им посакувам на сите да уживаат во 2017 на цела публика. Стојни, шо правиш, шо здеша? Шо права? Ништо не правя. На гост кај тебе да видим шо здеша вообще. Нешто по-редко да гледаме на телевизија, шо е това од 2016, не може човек да те види на телевизија, ни ни сград може да те види, никога не може човек да те види. Види са, јас сам фамилиарен веќе човек, јас колички бутам, така да, добре. Затова не сме видел, ти си по-касно излеваш, значи јас сум по-ранко, да, по-касно, не ми се погодува с мените, не. Јас сум обшто од първа, втора ти, трета смена, първа факт, така, но не се навагиме. Нема гледаш, затова шо повеќе сум зад зад телевизијата, зад камерите. Камерите, а предност давам, не ли, по-младите на децата от Йо-Йо. А, мислях по-младите, мислиш и на мене, на ти деца, шо още са да на ТВ екраните. Как се усеки? Да. Как помина 2016 година, у склоп на ти проекти шо ги изработи от теко на тази 2016? Значи, професионален план. На професионален. Бъки чепна малко на приватен, ма да знам оти не си некоя ще сака много да говоря за себе, ама да говорим за... Зависи шо, не ли? Не ли, за професионалния план. Па, ти ще пратят Йо-Йо, знаят ти... Иначе добре ти стоят търговец. Фала. Трябва да ги вратам после ли? Ти видим, как има на женичка пречекова на брат, да, она ще каже това. Претресала всичко. Претресала. Има на екибана от ашната да ги извадам. Извади го от име на жена, къдрава, такова наш, кова лоша. На Крисмас. Буквата. Мери Крисмас. Значи, ти ще пратят Йо-Йо, знаят дека помина веке трета аудиция, мислям. Не беше ли четвърта? Добре. Не ли? Правим се аудиции. Поминава фестивалче, трет поред Йо-Йо фестивал, прекрасен фестивал. Значи, всеки години сме все по-добри и по-добри. Правиме разни проекти на Open Fest. За нова година снимаме прекрасна песничка. Мислам така, може да га пуштиш, да. Тя чума. После разговора с тебе, ки да, имате гледачи, това... маше от тай новогодишна такова да га чуят песничката. Так. И на мен много ме ареса, аз вчера га чуях. Интересно. За първ път добра песничка, добра. Мислам дека хубаво да правя така да посакаме нова година на сите. Не е ли са тази песна, пощото пред са и от децата се. А да, децата са най-искрени, иначе тая емоция ще го пренесува, та най-искрена от децата. Друго, що се дешава? С деца е най-тежко да се работи. Е? Они най-ново свакят, трябва да си искрен спрямо них, не можеш на них лица да им направиш нещо. Да, или та бива, или си суник, или не си суник. Па и они не може да те излажат, нали? Да, не и да те излажат, ки видиш как. Да. Прават некои пати. Най-интересно са них, най-искрени се. Имаш интересни му обети да чуваш от них, нели, нека. Не ми тъкнува моментално, ама знаеш такви досетки интересни от них. Прашене глупави. Не глуп, интересно глуп. Да. Сватиш, не ли? Да, сватям. Да не сватят погрешно. Не глуп. Детски прашене, да, мислим на детски прашене. Глупи човек, жали американците. Така, това е. Вечер, де ке прославаш? Домашна атмосфера, са приятели. Да, кега. Округо на, и изпратяме на най-близките. Да. И со един добър бенд има, YouTube са вика. Ага. Много добри дечки има, нова. Кога сакаш? Ни пари сакат, но нищо ти сакат. Кога ти текна, тогава идат свири. Да, замисли. Дома ги имам викано на колко слави, добри са. Как са собаралите и децата, YouTube, какви си добри? YouTube и некои викат ги. Добри са. Има един диджей тук от Струмицата, ама он не е YouTube, он е само YouTube. Да го поздравям и аз диджей Тюб. Ветеран диджей. Може. Стоя, кажи ми първо пиянство новогодишно.
не кога било, но годишно е за нова година, например, кога сте собрали другарките, кога сте дадели по 500 нара да купите ядене и пене, това сега... Кашкавал, да, кашкавал 300 грама салам. Да не те питам по колко пари сте давали, да, ама да, да. Първо пиянство новогодишно. Първа пияна нова година, как си га поминал? Не знам, не знам, ама в принцип нямам, нямам лошо, нали... Лоши да пиянство. Да, нямаш лоши пиянство. Лоши изкуство. Не тепаш, маш ти долу, не отепаш, как се опиеш. Няма, няма такива роди. Та, там, не, не, а, в смисъл изкуство. Аха, общо. Аха, с пиянство да, не лоши. Не, значи съм се засел, сакам да пея. Алкохоличар ще се пи, ще няма. Весел алкохоличар. Не, с това би в принцип никога не съм имала проблеми или закачки или полиция, такова съм до душа, не е личен на девойче. Не, никой път. Сита да внимавате вечер, що правят, а не да. Някой на инфузия да завършим. Ако се усетите дека не, дека сте опивате, собят, не е доста. Ти си ядаш, ти пиеш повече течности, вода. И кашка си легнеш. Не да си легнеш. Помина малко и да. Да. И, значи аз не, не съм имала до сега някой нещо да каже, проблеми да ме носят до дома или не знам, що в принцип весело, значи са весело, всякам да пее много. Може да вземе микрофон, ако има. Ти дечките от YouTube, не знам дали имат микрофон. Можем да го вземем микрофон и може ти да си вземаш, да. Да. Типчините, ако завършат работа, има они знаят и караоке да си... Да. А, ти знаеш там, имат а, фолдър ти дават, они райдер листа ти дават, че има човек. Да. Окей, Стойне, и аз ти посакувам все най-ово новата 2018 година, благодаря. Много успешни проекти, Йо-Йо да се продължи, как ще се продължи, Паля фестивал Чувстромица, вие го направите баш как ще трябва, добра екипа сте, се стручнаци, субери, шо насварно и на деца им овозможи и на някой начин да им излезе таленто на површина на поединци, помада и сита, шо са немирни и са забавят с Йо-Йо. И това е това. За приватен план не да закачам. Много ти си веке, не си баш веке пресна майка, век си майка, що с наваги много добро. Да, да. Мултитаскинг. Веке са навикна на майчинство, на пчетко можете... Ма прави ли приватен ма бед малко, да се навикнеш. Общо носите. Това е страшно, не страшно така, така страшно за, за тебе като родител нов. Кой кажа детто първо, мама, тато? Баба. Е, мислиш, баба. Знае, ако ти кажеш не от ралва, баба. Ми тато ти баба. А после беше мама цяло време, дори пред 2-3 месеца и на татко му викаше мама. Да. И това е това. Вечер обо да си поминаш. Хвала и сте ти, сите обо да споминат. Са нови проекти. И така. Са нова музика. Детска. Може да ни спекличи сега. Сега слушаме детската песничка. Новогодишна. Новогодишна. Срекне нова. Знаеш кой е тази човек? Не, не го знам. И кой е да? Дей си, Макихо. Дей си, бе, другар. Дойдех да те видам на един повик от... Командово се издига абе, одман. Да дойш тук да пиеш ти по една. Що ти пиеш? Ти не си по алкохол. Не, другар. Сокче е. Сокче. Знай за тебе ти и аз. И авион да съм право на пилота му, кажем да върте авиона. Право там, идам. Тук, на лица абе место. Що бил са? Вече ки пиеш не? Де кош? За мен си дадал тук струк, сега ки пеш. Вечер съм у един окен клуб в едно наше село там в Баландово. А, се врах, ще паза в Баландово. Да, паса вракам. Струмица. Ай, знаеш, що най-интересно се случи? Сега, епа, сега идав в Баландовско бърдо, гледам, някой ми блендира. И изпадна от колата. И търча, гледам да домраз. Кое, викам, Кико, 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 Кико. Я почакай, почакай. И бой някой бугари. Да, да, гледам Байгьошо от Сандански да ми донесе от поклон човеку, му паднала брата са клизна там. И шо, я ташничка ми донесе и са клизна човеку едва и го извадим, се скърши ногата. И айде право в болницата. Сега на болницата много годин. Има да, там, не ли Слава, докторто, не ли се тръгне малко? Не, не, имише там един дежура, не го знам. Дежура, така са веки, има, работа. Има. И ми остана ташничка, да викам, ама бе Бадгьо, ще дойде до тук. Нема нищо, не, дед. Нема нищо, празна. Празна. Не, с това остана до да него, те е празна. Да, не, не, он ми я донесе поклон. А, поклон. За нова година, да. Значи, тем греш ташна до тук дойде, тем да, ташничка, тем па назад, сега да, да си направиш паричка. Що да направим? Все колко година. И утре, утре, утре мора да го посетам. Паза Струмицки домките, видам и тебе, да те питам как спомина. Е,
не знам дали ќе сам будам баш, ама ќе се разбудам. Ке те разбудам, јас не. Ќе се една песна, ајде се цепе една така са тука. И, другар, нешто... Нешто, не сум много вие денови по песните. Не, не, по песните сум, ама друго. Пај вечер да излезеш там. Вие денови слушам много детски песни. Детски? Да. Е, поштувам там на Ютуб, гледам така... Нещо се на сон, матери. Детски песни? Да. Яй го. Байгьошо, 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 ево. Деви, шо е работа да не е, но се да силнеш друг. Я, Байгьошо, ево. Чек, ке му пишем порака. Да нема бърке. Да нема тере. Да, да бърке. Знаеш ли шо бърке? Бърке, тере. Бърке е за друг. Не знаеш, е, а? Да нема тере. Оти... Не знам, деки знам. Оти сумка и тебе на гости. У емисија. Да, у емисија. На Шанко. На Шанко. Дек ти му пиша. Толку му напиша. Па и Гьошо. Добар човек. Добар, а? Супер. Само лошо. Ај на здраве. Само лошо па зна. И ти викам вие денови повеќе су дечки песнички, така. Ај кажи некој од дечка, испеј, вести дечки песни. Абе си ја слушах та сношти, кога заоѓа сонцето. Ама таа е от таа емисија ти шо беше. Да, да е емисија, ама не ли... Песничка. Така песничка. Ти знаеш у вас, ти не си бил ти нали таа па се, па се, ај кали објасни мало нешто, там гледам. Морга преработила. Преработила нешто, ама а. И сега това слушаш, дай те чувам как ги изпееш ти баш. Јас по детски, а? Ај на детски ги изтегни. Каролина пета, не ли? Кога беше по-млад. Нямам поима да ти кажа, па аз сигурно маца зна, она не беше тогава родена, ама зна. Знам јас. И така си ја слушам и си спијам, си лежам. Се релаксирам. Само со таа детска песни или... Не, повеќе, ама таа запамтих. Ајде да испеам. Ајде да видим как ја испееш. Толкав маж детска песна, ајде. Кога заоѓа сонцето дено, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле ста. Сите можни чуда се у светот, на бајките живеја. Доста е толку, друг. Доста, бе. А? Доста. Ви од Волан знаеш да пеете? Јас мислам, не знам. Не, другар, у Воланду има најквалитетни пејачи. Значи, сега со кој си вај вече? Кој е бендо што ги свириш? Спремни се. Некој си само музичар, па немам да иде. За сега, името на бендо е Планета Бенд. Ама тоа е моментално име, значи додека... името ќе се знае од март. Значи, точно. Планета още не е именувана. Да, да, да. Значи, зашо па баш до март ќе чекате има да се еднаат? Кака са некои? Ке видим, тогаш ми, тогаш ми е роден ден, па тогаш ќе видиме. Нещо да таа година, 2016, ще кажа за нея? Арна, лоша, по шо ќе памнеш? Ами, поти сите години ва, ништо. Посебно. Посебно. Колку години веќе си активен пеач? Ами да ти кажам, пред да јас... почнеш детски песни да правиш. Јас од 12 годинки пеам. Си пееш, ама мислам, професионално. Професионално 12-13, да. Е, сега на там на вам су. Сега, колку си сам, кога бев 12 години? Не е битно. Не е ли? Не сум много стар. Не си, таман си. Не сум повеќе од 35, не сум помалку од 30. Тастаман. Тастама. Да. И сега викаш 2016-та като всяка година. Да. А защо баш? Няма ли нещо, някой успех или не може да нещо? Па лошо и мало беш. Па а, не, другар. И аз викам исто и оти се оде на по-добро. Но разбираш. И аз така викам исто. Ако оде на по-лошо, ке ти кажам, нема пити лошо. За тази да. Година. Я така, не ми са бързо. Скаличка по скаличка, добро е. Арна. Че има нещо, сега па са да, да, да. Са от 2017 нещо планове и какви шо да кажеш тук пред вай вече да пуштим дожди да свириш там? 2017-та планове... нов албум ќе извадам. Значи ќе ми спадне албумо, да. Без Планета? Да, повеќе, повеќе, повеќето от песните са мои лично. Има два текста на Бубе Дупев, на нашиот другар.
това текста не го е. Да. А какви са? Забавни или народни? Ха, зависи в каком жанре ке ги спееш. И на забавно парира, и на народно. Исто ода, добро. Да, исто и от една струмиджанка. Билиана Точева. Исто и от нея има два текста. Морам да и пофалим, много добри текстови пишува. Сареста? Да. Значи нов албум. Мацо, ти знаеш ли Кико? Пред това съм? Не, пръв път се гледа. Пръв път се гледа. Знам, а знаеш ли да ти не? Аз са да видам тук. Не, аз знам. Ай, запознени са. Ай, здраво. Аз съм Кико. А знаеш ли она пе? Да, ай да ми спееш една песна. Ай, са ти да изпееш една песна. Ако сакаш да мижу, или още да си зад. Не може, са, не може. Ай, са, айде. Или шо е, ай, са. Айде и аз. Гласът ме е патен. Айде и аз от дек до и дек сега. Болничка съм малце. И аз съм болничка. Ама знаеш, аз затова и викам пеячи чука да ми идат на гости пред много години. От тях беше као на кипери цяло вече. Не, да. Значи кака болна тази година. И че да правам, айде. Нищо, ай друг път. Друг път. Ама чат път. Ти шо ги кажеш ново? Шо има? Ново няма нищо. Ново година вай вече шокидо. Друго няма. Или как бих, ново коняро, а старо балци, старо коняро. И тай, ново село, ново. И ти исти работи. Шо да има ново? Да ти кажем, пръв път, кога иде по-далеко за нова година. От дома по-далеко малко. Значи това беше... Знам и майна снимки на Фейсбук, у авиона нещо се снимува. Не, това беше в Австралия. На тия от Индия, не беше. Да. Не, по-далеко от Австралия. Сидел, значи това... Не, от дома, значи по-малечо, кога бе, най-далеко, у Охрид. Свирав су... Едни по-стари луги от Валандо. Ако тръгнеш с Австралия, от Струмица до Охрид, поки ти излез до Австралия да потуваш с авион. Истокът е до Дубай с авион. Исток излез. И тази година само кя памто. Оти требаше да работам, ама не работих. Що се деси? Имаше един менеджер, тогаш от Охрид. Как и биде, шо ки биде, аз работах с едни по-стари луги от Валандово. Айде да говоря. Мисля му хотел Десерен беше. Охрид. Не знам точно как се викаше хотел. Не ми текнува. И отдеме там. Менеджеро към виде. Яс малечко. Така. Палничко. Интересно. Шо свирите? Ай спей ми някоя песничка. Така му изпеях няколко песнички. Е, човек го ма засъка. И 31-ви. Айки спаднеме да шетиме. И спаднаме на шетание. И аз у живото не съм шетал толкова. Мислям, не съм удил пеш толкова. Абе, цел Охрид. Дена там. И много се ослободи с мен. Кико, вземи ова, вземи тоа, вземи друго, трето. Стигнуваме у хотел. Айде да снапиме нещо. Съкачи горе у собата, он се обличе. Айде, вики, оди ти да си. Ти имаме посебни соби. Неговия ключ, кай мене остана, и моя, и неговия, ама неговия го държав у ръкта. Айде се спремиме, и аз от умор, се качувам горе, место, го гледам броя на собата, место у моята, у неговата соба. Си влево, и си легнул, се заключил. Кико го нема, Кико си спие, го нема, сите доле на забавата, Кико го нема, аз малечо, люгето проявили у полиция, го нема, там ваума бъргат сегде, аз се разбудувам у 12:30. Вечерта или дента? Тогаш немише мобилни телефони. Да, дента или вечерта? Вечерта, после нова година. У друг години Аз си сунувам. После една година Да, аз си сунувам милиони камиони, авиони, шампиони и... Събудам от 12:30, гледам сато, има път и страх. Викам, шо ки биде сега, шо, как, така. Се облечувам на бързина и съм лиф, одам доле, гледам на рецепцията, ако му видея. Знаеш, се чудат и полицията, друго, трето, айде, дек беше, заспах, айде, проблеми малко. Ай, в исто време и срекни, шо му видея. И аз одам у ресторано.
Тек што се славе Нова година и тие, се израдува колегите кои ме видеа, јас од радост одум кај нив да се видиме. Не гледам на дубинта, саксофона на места, го газам саксофон на дувачот. Многу кршам саксофон. Та ова година. Е готов. Човекот среќа што имаше кларинет и така се истара Нова година и там беме 3 дена и така. По тоа ќе паам. Да, ова Нова година. Да, прва Нова година на страна, далеко, далеко. Малко по-далеко дома, да. Малко по-далеко дома, да. Прето е дома. Аз си диско голам во там. Да, да, да. Да направиш ма некој по друг година, как дош, кој ќе лани, кај прето. Ништо, ај, ке дојш со мене за една недела, за Германија. Шо ќе бидам там за стара Нова година, ај со мене. Да дома, на маце, дома сам. Ај, ај ти. Ај. Ти дома днес на школа, сега одмор имаш. Договорно. Ај ке се ослободаме, развиш. Ај, ваш. Кој ти там заврши работа, вай вече ще ги завршиш. Така, се гледиме. Кога, парики, кога ти, кога треба, свободно, викни ме за шо сакиш, знај за тебе и во авион да сум на пилота му викам, врти авиона, да. Завршим, така, се гледаме. Ајде, пријател, ајде на вас, убаво да спомените. Ало, слушай, кажа му на газата, идам за 10 минути. Дойдех до Лазо, снимаме нещо на бразина. 10 минути ки спиваме на пиво и идам. Ей, шо ке почне, шо? Пън ресторант, ми ара, нека пън, шо толкова. Ке дома, бе, шо музика, не може да не смене, не може да на други, от 5 до 12 ли са. Добро, ай. Айде, айде, ай. Ай. Брат, извинавай много. Колегата, шо да му правим, ай. На Нова година, не се ни облечел ни нещо. Брат, уж са ли кошула да облечам? Имате ли ви музичарата некои отдела цяло време? Не, бе, всеки си носи шо си има, свакиш. Ели, знаеш, като най-често музичарца е ден облечен от такво, у бело, шо пее, други си сито от църно. Нема ли такви некои шеч? Има го това, да. Горе на Бетовенова. Не, няма връзка, ама знам. Реал Мадрид. У Реал Мадрид го има. Реал Мадрид тим. Супер, супер. Гасти сата, чекай. Ми сега, ако си почекай, ай, имам време. Добър ли си? Супер, ти как си? Ай, аз че пиеш, не пилото слушай. Не, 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 сок сакам, сок. Какво сок, сок? Аз ще не да ме хилаш там, пил, пил, но остави сок, човек. Трябва да возам, аз съм културен човек, няма смисла. Ай, има момичка тук, да знаят момичка. Фичо имам, фичо. И имаш плавно, това е класика. Да, класика, класика. Класка фичът си лува кола. Дека свириш? Герасцунев. Герасцунев? Да. У Шивално? Не у Шивално, в ресторанта. Добро, да, асоциира на Шивалното, да. Герасцунев, това беше Шивално на времето. Не, беше ресторант на времето, беше затворен подлаго време. Къде не знаеш? Ти си по-стар, мислям, от мен, ама. Ние тук и останаме. Не можеме ни да дома си, защото народ тук помиля си правил. Ша, имаш си пиене, имаш си... А, сега имаш си пиене, а вие... Имаш си добро друштво. Има добро друштво, двоите сега нека да пее, да днеска баш гласо изпъна на сама Нова година. А, това от снощи, снощи си го носил негде. Не съм го носил, дек я носам. Дек беше му ти на първа вечер? Отвари първа вечер. Днеска първа вечер. Пред новогодишно разположение. Де разправи, цяло време... Пред камер да говорим с това. Прегиска само кроте. От това ще има нещо, с това такова, но иначе... Ти... Добро момиче. Ти ме разправа с нея, вих, ще има хемия, има физика, ово, она, ама нема, деш, нещо не е така жил. Природните науки се убие. Да, така ли? Посебно они. Посебно они, особено математика, така ли? И хемия, физика, са. Ти се проведа, Саше, ти как го тази година 2016, шо има кај тема, шо се дешва нещо, шо тя памеш, така кај... 2016... Питам, вик, май темно да питам, извините. 2016, кај памтам, прв път изземам свирана международна свирка. От Македония на Вонка. Дека, у Бугари? Не, у Линц, у Австрия. Дека? У Австрия. Да. Дека, шо, как там, как дойде до там? Па, там има македонско дружство, Линц. Они организират носът. Наши македонци там, музичаре, и на покана от них, дивна инициатива, бе там. Колко време беше? Една недела.
И добро ли за работи? Ли, да. Не, тупав на много годен да ми още си добро заработил. Добро, ланът си купил, изгледа. Гледам отзад има ланът. И плюс, много залюбен тази годен. Да. Много обидно. Да. И това в Швейцария, моя женската, аз не знам как говорят там, ама цяла вечер си пишат на телефона, от имам това момента. Не, аз съм на настъп, така да. И она па там, улайв се включи се на Фейсбук. И да, може улайв. Жива, да, един телефон го стави пред теб и цяла вечер, она хайде. Сега веки не е това табу тема, повеките са такива от много нашенци от настрана, така да. По-сново бъде, не ли ти, не ли водиш кене, дека, шо бива? Значи, от почетоко на декември до края на януари не смеяме да мръднаме. Много свирки. Да. Много. Настъп. Свирки. Настъп. Да. Настъп. Много настъп, много пари, значи. И собеш пак тук още там в Швейцария, дори тогава. Да, ми много мръсло да трош. Значи 2016 пръв път си излизала на международна... Да, и мама понуди предходно, но сега така се погоди работа. Сасо кой бенци? Стакато бенд. Стакато бенд. Това ристо едно време ще убеш, тук Фрейк ще седе. Да. Значи, ще е работа сега, господи. Или го на ристо, или ще е работа? Не, мисля му ти не е изпадан. Не, мисля му ти ристо, ристо си права соло кариера, мисля да. Соло кариера. Соло. Нейки доделя пари са веки са от другите. Да, да, това е финта било. Ай, ако сам всички прави, китропа, да, китсвира, китпе. Всеки прави. Може и диджей, разбира. Все да се штрахне всеки чепка, само да не деля. Да, делбата това е тежки момент са тия, разбира. Да, сте, така трябва. Не са дави, само ако може, само оде, не им са дави. Са, ти го слушаш, тази говор са, ки се мотивира, защо? Да, са имам и албум, нещо тази година, 2017. Охо. Ти ще ми ще риски извадали на албум байка? Сигурно. Да. Мисля, са сигурно, не беше сигурно. Няма от година ти средно ме опитва. Ще ми да има Рики. Ще ми да. И второ, остро Рики, он дойде човек, си иде стакато, значи вай вечер, дека го Герасцо. Герасцо. Всичко спрямо, и та чека. Да. Памет звон на телефона, но бе. Дай да те чу, майк. Що е работа, защото те те избирали стакато. Не са ме избирали. Така да идея, сплетна конст. Дръмни тук на манса, да видим. Каква песна сакаш? Кажи каква песна, я да бойките нека. Сега да мечтали като това, май. Айде да ще кажеш, ще избера маца. Айде да чума маца, ще. Те баш да га чума маца. Косак ще да. Македонска. Много яко избера песна. Косак ще. Само да македонска. Само шо? Македонска. Добре, те са на избор, свайкаш. Ама македонска, да. И сега Боски каже, ама само да от тай и тай да. Само това да от тай стил да. И се чук да има. Разбеш от тази песна, най. Ай, кажи. И да, забавно. И да, забавно? Да, геш, откажи. Да, забавно и да има хардкор елемент. Значи, да, забавно. Кажи му, че е Косач, не го стегнете. Кажи, Саше, некоя от таква забавна, македонска, че от тил моменто не тъкнува, ама ги изпееш. Чеки да размисля малко, сега това много спонтано да е. Кажа, македонска беше лесен избор. Значи, лесно беше избор, като кажа само македонска, всяка кажа забавна. Тук нещо. Ай, ми стига, ние с това време да едно здраво да направим от нека гъбни. Че, шо? Шо ке браш? Мора да се... да се внимава, как се возе. Да стигнеш до там, до Герас, па после лесна. Близко не е тук, ама. Сега знаеш, празници си те пият. Ай, кажа песна сега тук, да теглиш много време. Забавна македонска. Забавна македонска песна. Да. И сега си идки лодир на Тоши, така да аз ке мора да пеям Тоши. Ай, сцепи една от Тоши, бро. Дойдов пак, тайно моя, звезда пракям да те повика. Нищо не смене то, Шушка молика, темно е, тайно моя, а во душа светат фенери. Се што имаш заложив, да ти пеям под пенджери. Ай, македонската биде. Ай, сега нещо друго, шо на тем ти леже да чувам.
Па не му се вижда, не му сте некој шо. Нем да мисли шо ма ке ја дръмнаш. Шо ма? Да. Три, четири. Само јас и ти, мој граде, добро знаеме. Кај сум скитал, што сум правел на младините. Немој сега не време да се каеме. Нека умрат разнесе од убавините. Песнали, свиркали, ништо пусто не било. Денес тука, утре таму, кај што мене сонило. О, кратки црти. Браво! Ама, знаеш как? Браво, Саше! Шо браво, дай пари, шо браво! Ама с парито со пиш, дай винетка. Шо те викат априли? Та тема сме разговарали, мисля. Ако тук са много ден, бази че му, ай, априли, мотор имаш. Априли, мотор, пръв, да. Априли, мотор, аз са априли, мотор е имал. Има, ние на свършено време, не возваме. Знаеш ли за тази марка, че аз съм ти? И сега ще не задържваме летите там. Борам, брат, телефонно ври. Дробините от преги гледа. Така да... Ай, кажеш там само некоя желба за 2016-та, тире. От Яйга иде. Желба на наше македонско ниво. Шо ли пожелюваш на нашите гледачи Македония, исто така сите тук? Сите да бидат срекни, насмеени, да нема стрес. Добре. Много любов, здравие, срекя, убави моменти на сите. Браво. Това ким го посакам. Благодар, много убаво кажено. Така. И от Яй доста да не те задържа. Ай, на здраве, да запивам сокчето, няма смисъл сега. И сега ще изпея си песта, да. Си готово? Мога си. Това е, лази. Ай, ки се видаме, братче. Здраве. Тем не сега, ама и няма връзка. Ки се видаме. Направих се много смешно. Заманил столо, сай шанко кинал Лозо, стой! Ама че да столам, не може да столам. Геш, ай го там, кой говоря, сай ти всички не взема. Кой камо трябва нещо си взема за дом, му дойде ли пове гости. Ай шанко сайк да вземат за дом. Ниж, веки правим. Ти, дай изпея на песна и да си оно, май. Дай да изпея. Не пеем, изморих се от работа. Ама така е работа. Дай изпей, ай една сети изпея, и аз ги изпеем. Аз ги изпеем. Сай ще надо изпея. Не, ме така му. Дай ме подсети. Подсети. Не, не знам. Не ли те срам да не знаеш една песна да изпееш? Не можем, се изморих от работа. Що прави, де обясните на човеците, що прави? Работих, що прави? Що работи? Работих. Що? Обясни, аз чекам и обясни да видим що се работил. Ай, до дека ни проберат всичко. Само пия и... Ами, но, а що е днес? Кой да ли е или нова година? А що е? Ми са пи на тай празник. Нормално от ки са набрал. Знаеш кой е добра песна? Да. Ние не сме гърци, българи, ни сърби, че да сме на Александър, гордост маке. Право какви са мали, ма дигна право песта, отма ми са и добра песна за нова година. Мацо, дай да си омо, да не си о замали шанко, кажи там нещо на човеците за край. Ми! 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 Речени са да гастолопам. Направи гай. Нека ви е срекне новата година со много успеси и среќа. Шо ме гледаш така? Нека класно да не се праде. Това беше пръв път таква реченица да чувам. Добра честитка. Де ги измисли? Та, те е браво. От сърцето ми иде, длабоко от сърцето. От дълбокото от сърцето. Да, и да не се правя така класно, шо е моментално направен. Как да не се набрам? Що сме днеска? Рано, още рано.
Добро, одрано сак ви кажа нега факте, отинем да одочекта моменту, ка правил момент, после ки е касно. Направил момент за вас ки е касно, така ли? Така. Виж колко ясен. Значи, аз така и кажем. Негове срек на новата година и не са правейте пред време, како мене. Ето ла, може ли така? Да.